мечтаят да го видят Сидеров смачкан, долу, наритан и в кота. Това не може да се случи! Току-що ми съобщиха, че главният прокурор ми поискал имунитета и излязло в информационните агенции. За съжаление. Ето кои ръкопляскат. Ето кои се радват, господин главен прокурор. Българопродавците, тези, които служат на чужди интереси, те ще ви ръкопляскат. От турското посолство ще ви ръкопляскат. От американското посолство ще ви ръкопляскат. Защото оттам отдавна искат да ме смачкат. Само че тази кампания, която започвате, няма да завърши с успех за българофобите. Тя ще завърши с крах, защото не се гаси той, що не гасне. Защото Атака, това не ви е РЗС на разни педерашчета. Няма да успеете да ни разбиете. Атака, победа! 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 Не се радвайте, лицемери! Не се радвайте, папагали! Не се радвайте, хлебарки и нощни пеперуди! Защото вашата радост ще бъде кратка! Защото веднага ще се разбере, че този имунитет е поискан под натиск и нищо от това, което готвят, няма да успее! Защото българският народ ясно разбира, че срещу единствената политическа партия, която прави нещо за неговия интерес, се води мръсна, подла война. В тази война участват политически партии ГЕРБ, сини, червени, ДПС, НФСБ-та и всякакви други измекяни. В тази борба участват продажни мети, БТВ-та, дори държавната телевизия. И тя участва в този заговор. Нова телевизия, всички тези, които сега задъхано са включили пак фекалометите на мощни обороти и смятат, че по този начин ще си заслужат големите пари, които им плащат. Нищо друго няма да правите, освен да се покриете с позор, защото вече българският народ не вярва на тези медии. Българският народ знае, че ако трябва да гледа истината, гледа по телевизия Алфа. Българският народ знае, че тези телевизии, които всеки сутрешен блок ме плюят, са лъжливи, че те са манипулатори, че те са платени, че те са поръчкови. Това ще ви го каже всеки минувач тук, който го питате. Всеки един от тях знае, че BTV е Босфор TV, че това са поръчкови, че това са абсолютно некомпрометирани и некомпетентни медии. Се това го знаят всички българи, но българите са жертва на мощна медийна обработка. Българите са жертва на манипулация и аз затова искам законодателно да се изчисти собствеността на всички медии. Имуществото и доходи на всички от репортера до главния редактор и собственика на медии. Защото само по този начин ще се види кой за какво работи, кой за кого работи и на кого служи. Тези, които служат на тъмните сили, ще стане ясно. Със своите огромни доходи, водещи с заплати по 18 000 лева, ще ми говорят за морал и моралност, ще търсят сметка на други хора. Редактори с по 15 000 лева заплата, ще говорят за морал и ще ровят в личния живот. Това е гадната манипулация, на която са поставени всички българи и един ден това ще стане ясно. Днешното поведение на главна прокуратура показва само едно, че прокуратурата действа под влияние на политически натиск. И това стана ясно на всички. Скъпи съратници и приятели, вие знаете, че минахме с вас през много изпитания и много удари. Вие знаете, че понесохме много предателства. Ние обаче сме по-силни, защото тези удари не направиха по-силни. Сега аз съм по-силен от всякога, защото вече няма с кого да ме оплашат, няма с кого да ме стреснат.
нито главният прокурор, нито министъра на вътрешните работи, нито който и да е било в България. Защото аз знам, че нашето дело е право дело. Да живее България! Да живее Атака!